И здравейте хора, днеска с него се влизаме в тази изоставена сграда. С други хора тук му влязаха, ама ние се правим тихо. Ще минем ей там вътре, вътре там, където е затворено. После минем където... Аз не мога да видя с тази чанта. Не ме дъс. Дъс. Гледам сега. Дай да сега чантата. И се мини. Излиза се. Да? Айде. Види, бе. Какво правите там, бе? Ела. Ей, тук, бе. Хайде, бе. Подмини си крака и после да вез. Welcome. Айде, брат. Мога да влезна. Ей, ти си прескочи. Така прескочи си как. Няма нищо. Буквално виж какво е малко. Нищо сега няма. Аз не тук му вляза. От това направи така и без. Не изчакаме да влизаме, брат. Ето, това е началото на киното. Това е преди изоставено кино. Айде, брат, идва моето. Може да направиш ей така? Да, мога. Еми направи това и ей ти го сложи тук. Може да се мусиш ей така? Ей така. Да. Помисли си. По и тази зала там ще видим. И твоето фенече, за да виждаме по-добре. Човек. Тук. What the hell? Тук има две стъпки. Даже има тук песни, брат. Чекай, бе. Чакай да пусна. Виж, столовете. Опа, видях там. Няма да минаваме там, че? Здрасти! Виждаме ви! Ето, снимаме ви сега! Ко правите? Добре, ние идваме към вас! Дай, бъде. Дай, качи. Абе, бат, сега се настъпал, ай! Какво? Това тук е обрат филма. Как да прожектира през тези функции? Не знам. Ела. О, това е ръкика. Къде кажете здрасти? Аз тук влизам за 20 минутния път. Кой иска да каже здрасти на... Здрасти. Ек, тука дупка. Тука дупка. Това е пропадък. Къде има дупка, бе? Ей, а тука! Еми тавана. Аз мисля да си тръгна. What the fuck? Добре, так ли да е? Да. Виж, 4 сме. 4 сме, дайте да влезем долу в залата. Дайде. Долу в залата аз вече влязох. Ама не, като беше преди като беше по-светло, беше много по-яко. Аз съм много в Инстаграм. Аз имам Инстаграм. Искате да пиша профила и да ме последваш. Не ме последвам. Как се казваш? Между другото, много сме познат от някъде, обаче му се. Да, с теб се познавам от... Да, Криси. Откъде? От Криси. Криси. От Додо Киков ли? Да. Тя ме от моя клас, тя ме е последвала. Аз съм някъде от село. Така че, като видиш от... Да, тя от село, унази малката. Да. Където има приятелка на име Антуанета.
че не знам. Да, знам я, знам. Само, че това съм... Хора, сега 4 нищо няма да стане. Да, абе, не бе, с 2 филерчета по-добро. Ама... Ти до мен. Чекай, просто... Ей, там не съм... Да, там. Там е същото, буквално. Майки, пайда. 188 лева. Мама. Това е сяка се експлодирал, брат. Това е сяка се експлодирал. Пак тавана е паднал насам. Да, тавана тук е паднал. Ама, женската си не. What the hell? Не, аз не. Не, долу или не? Ай към голямата зала сега. Да, това опаш. Ай към... Проблема хора, само мен не ме е страх. И мене ме е страх. Аз не ще питам 25 милиония път. Сега Майка, 30 милиони. Чакайте ни, бе. Хора, това е огромно. Мале, кой ми влезе в лайфа? Кой е? Бившия. What the hell е станало с екрана? Моля, аз слезем додолу. Екран направо щупен. Екрана е щупен, бе, брат. Ей, хора, бати. Къде са слезем додолу? Ей, там има... What the fuck? Къде са слезем додолу? Бати, якото. Ей, вижте, като сме с няколко венечета. Да, по-светло. Но тук. Кой е това? Искам да го... Добре, ето тук се слиза. Не бе. What the fuck е това? Има и историята за... Аз майките нещо ме полази. Ме страх. Споко бе. Не искам да излезна. Моля ви, ела. Майко, бахте екрана. Да, ама искам да уча до там. Искам О, да... не, какво е това? Това е стъклена вата. Не, стъклена вата. Стъклена вата. Ако жупен... Олигофрен. Олигофрен, бе! What the hell? да си тръгне. Стъклена вата. Хора, това е огромно. Моля, айде. Човек, няма ли Ако да го стане? ремонтират, това ще стане много яко. Я светете But- пред бе. What the hell? What the hell, истина. Мале, това е било много голямо. Това е по-голямо от това киното преди. Да. Ела, моля ви. Ба, това са 5 милия. Бат, какво е това? Какво е това? На мен ще ми отнемат 100 крачки някъде. Айде, ще тръгнем. Чакай, че не виждам. Абе. Не викай, брат, не викай. Хора, хора, аз не знам, ама аз съм единствен, който в бухтите му не се хлъзгат. Еми хора, това е... Принцип, аз съм на мажорите. Еми хора, това ще е края на нашото видео. И чао!